Здравейте, сега ще ви покажа как записваме. Ще ви трябва телефон и горе-долу само това е. И поне за моето студио някакъв стол, защото не мога, микрофона е много наниско. Не мога иначе да се чува. Така, ето телефон, много яка спирала. И на това тук е самия микрофон. Тъй. Бъкаме жака на слушалките в телефона. Така. Бъкаме го. Така. Влизаме в звукозапис. Запис. Така, натискаме червеното бутонче долу и започваме да творим. Опа. След което махаме жака. Както вече видяхте, да малко да ми падне телефона. Махаме жака и преслушваме изпълнението, което сме направили и определяме дали да остане или да го изтриваме и да направим нещо друго.